Кристияне, какво те води при нас? И подарък ми е този ваучер. Кой ти го подари? 50 годишният. Чудесно, ти си много молодолик. Мерси. Браво. Каква ти е любовта към авиацията? Защо точно ваучер за летане? По принцип се занимавам, скачам с бънжета, такива неща, летел с парапланери, трябваше и това да направя. Това остана още в to-do листа за изпълнение. Къде е жената да снимаме и нея един бърз кадър? Главният виновник за ваучера. Честно да кажа, отдавна исках, обаче вече почаках да ме вижда и кога ще карам, такова няма да стане за курс. Никога не е късно, но сега ще видиш. Ето това е самолетчето, значи ще се возиме на самолетче Cessna 150. Yeah, I know you see it. Yeah, I know you see it. Сега да не влезе в другия кадър. Кристияне, как беше? Екстра. Като нова емоция от to-do листа, който трябва да изпълниш. Как се стори полета? Въпреки че беше малко трудно. Точно това беше хубавото. До отсета не да съм седнал на пейка да ме возят само и поне да... Как беше вятъра? Екстра.
Имаше си вятър, да, имаше и турбуленции, да. Изпитал Имаше, от всичките възможни времеви явления. Добре ти е. Да. Добре. Кристиане, пак да заповядаш.